мислиш има ли бъдеще полиграфи? Печата изчезва ли с в новите? Казват, че изчезва, докато гледам списание вкъщи, примерно, на магазините, пълно с списание, реклама, разбира се. Да. Обаче единствено, аз спомня, като излизат моите модели коли, правят шоута, страшно много списания за колите. Видите, отиваш и какво? Вече няма, гледай, ако питаш, почти всички казват, че ще намалят много, но може да бъдеш. То е интернет, то всичко е там. Въпросът е дали интернет е некролога на списанията, на вестниците, на книгите? Мисля, че да, това си имам случай. Дъщери има, те не са заинтересовани, те са в парка, във вашия бизнес. И двете, едната е професор по Бостон университет, а другата е музиканка. Точно какво прави, напишете името ми, ще ви кажа, аз не знам. Пишете книги, вече, а вън аз къде ще трябва да пише. Много е лесно, ако имаш баща консерватор, децата ти нямат никакъв проблем да бъдат либерали. Просто така. Тя историята на комунизма тръгва от там. Баци Енгелс писат. Бащите им. Бащата на Енгелс. Да. Благодаря, че той тръгва за се бори за пролетарска война. А искаш ли момичета да наследят това? А искам, но те въобще нямат интерес. Защо? Те са разкажи тази история. Те са в арта. Добре, хубаво. Изкуство. Водейки там, даже цялата гимназия идва там на посещение в фабриката. Учениците, голям интерес, моите, въобще да им на театър, музика, тая малката има 80 трофи на пиано, първа сватка, малка, тя е специално пиано. Да, 80 награди, да. По-интересното е, че се различават много и от политическа гледна точка. О, да. Той е твърд републиканец, но не е либерал ти от всякъде. Че Гевара ми герой. Така ли? Ти си ви разочарован? Че ти бегаш от комунизма, те отидат и харес от комунисти. Сериозно? Еми сериозно, аз не имам да. И тя иска малката, всички те на този свят да сме равни. Да сме равни. Комунизъм. И сега... Чакай, това е много интересно. Защо в Америка се появи сега комунистическата идея за равенство, за това от Обама или дали от правителя? Ами сега, ако гледате нашите кандидати от Демократична партия за президентски, които ще бъдат следващата година, имаме 20 души кандидати. Да. Само да ги слушаме. Не аз. И всичките до един чисти комунистическо разбиране. Само ще дава, всички обещават, това медицината без пари, образованието без пари. Всичко без пари, откъде ще вземат тия пари? От богатите ще ги вземат. Но тези богатите, те дават, до кога ще вземат от богатите? Няма да стане това. А той Бърни Сандърс е... Той е номер едно. Той е по-Тодоржиков, по-комунист. Той минава Тодоржиков. Тодоржиков първо време се помни, даваше една последна тъдичка. Трябва да се работи, трябва да, нали, ти нямаш пари, бе. Да, кой ще ставаш ръкъл, да, нали? А той е наше, нали, наше всичко... Какво промени Америка? Ти като си отиваш там, тя е най-свободната... Аз това ми е борба за изборите, за борба да станат президент и се готови да обещават всичко на избирателите, за да се изберат. А вие знаете, бедните са винаги повече от богатите. И умните са по-малко от глупавите и така е. Да. Искам да ми кажа, защото тук наистина пък това е... не всички го разбират. Тръмп какво направи за бизнеса? Защото ти си негов фен. Не бях 100% негов фен. Аз съм републиканец, но не гласува за него. Направим. Сега защо? Сега. Много е важно какво говориш. Един ще каже едно, друг ще каже друго. Други хора различни. От моя гледна точка ще кажа аз какво мисля. Аз не мисля, че е честно. Нали, понеже неговите бизнеси, нали, знаеш, както тук имате такива бизнеси, мисля, че той е доста послъгва.
през 10 години фалира. Да, фалира. Той фалира. Не, фалира с по няколко милиарда. Не, той фалира по няколко и успява да ги възстанови. Как ще стане тази работа? С стъпки. Да. И също много тия всички президенти или големи хора имат фондации. Да. И тия фондации какво правят? Примерно сега аз може да си направя дарението, което дадах, аз искам да го включа по някакъв начин да предпадам от такси. Толкова ги дам в Америка, няма проблем, обаче тук в България пробва с червен кръст, пробва с църква. Обаче за да ги дам тия пари, те поддържат половината или това отдържат и кога ще ги дадат, нямаш контрол вече. Да. Ако съм в Америка, е тук даже с ваша друга, говорим, най-добре е вика да са там фондация. Ако са там моя фондация, и сложа примерно 1 милион долара, 100 милиона долара, както всички големи правят. Ще си дитаква от таксите. Такси, обаче тая фондация, тя е като корпорейшн. Да, да. Обаче тя на нея се слагаш президент, вице-президент, касиери, контролер, да. Да. Обаче какво правят примерно на Клинтън? Знаеш какво има на него президент на фондацията? Дъщеря. Слага ги на големи заплати, други родини. И той сложи да речем 20 милиона в фондацията, от тия 20, той е команда, от къде се дава, заплатите половината си отиват на заплата на тези, на не ги говорят. И въобще е законно крадене на пари. Както Клинтън го направи. И Клинтън и да. Така, кажи сега, кажи, вече мен тук се пак е бизнес организация, да. И за нас е интересно, какво направи, както казваш ти, Тръмп, дали е най-чистия, най-честният човек, да. Няма. Но важно, че той направи някакви полезни неща за бизнес. Сега. Моя гледна точка. Да, от това гледна точка, разбира се. А той, мен ми ареса като човек, като мисля, че не беше честен. Но за бизнеса и второто нещо, той имаше проблеми и с ръководителите на републиканците. Това не слуша никой. Така е. С републиканците. Точно така. И прави каквото си иска. Обаче, като крайният резултат за Америка, в момента най-ниската безработица, стак марката най-горе, въобще с тия, които анулира тия договори, които имаме в Мексико и ги ликвидира, с Китай имаме проблеми още. Обаче, примерно, една кола в България, в Америка, ако отиде се продава в Китай, примерно те ми ще кажа. Там, ако струва 50 000 долара, там го продават за 150 000 долара. А наша кола, ако дойде в Китай или Япония, струва 20 000 долара в Япония, при нас се продават 18 000 долара. Само да подобият пазара. И всичко това, а ние нямаме право да слагаме такси на техните коли, а те имат право да слагат такси на техните коли. Как е само това нещо, не знам. Но много, много unfair. Unfair, не? Нечестно. Нечестно. Обаче това го промени се. Да, и аз виждам сега, че бизнеса в Америка подкрепя Тръмп. Да. Ако стане, ако са новите избори, нищо не е сигурно, 100%. Но аз мисля, тия, ако нямат някакъв по-сериозен кандидат, демократите, мисля, че Тръмп пак ще спече. Въпреки, че е малко... И то много лесно. И то много лесно, ще спече. Понеже хората им дошло от тук с тия такси. Нашата Америка, нашия дефицит е повече от всички държави за тези заедно. Да, 22 трилиона долара. И всеки ден аз очаквах, като вземе Тръмп властта, аз мисля, че ще намали, там го подкрепя, ще намали дълга. Да. Продължава да се увеличи. Аз само ще допълна, аз преди години, като идвах тук, и се възхвалява Америка. Така, дали, иска да стане. Грежимето беше добър. Се иска да... Викам Америка, това, България да стане като Америка. Обаче в последно време изглежда почва да става обратното. Америка почва да става като България. Нали? Както проявяваме да говорим, да ще вземем парите от богатите, ще ги раздадем на бедните и ще станем всички равни. Те ги взимават богатите, обаче бедните ви, къде са парите? Ми са нами равни, и ви нямате, и уния нямате. И ние нямате. Равни са, да, горе същата работа. Кажи ми, когато отиваш там 60-те години, кое беше така най-лесното за правене на бизнеса? Аз не мисля да бъда откровен.
не мисля, че разликата е много голяма между днеска и тогас. И тогас. Преди днеска успява, имате винаги има, да. Но трябва да ги търсиш. Мисля, ми е средата, като бизнес среда, колко лесно се правеше бизнес през 60-те години и тогава, когато свършва, да кажем, 90-те? Аз не мисля, че беше голяма разлика. Трябва да намериш. Това, което правиш, трябва да го познаваш първото нещо. Не тук, като на времето отворят фабрика, партийният съвет там и посочат кой трябва да бъде директора. Но този директор ти нямаха веро нищо. И затова удобно на това да реже. Докато там ти не можеш да функционираш. Ти не можеш, ако не познаваш бизнеса, ти си обречен на гибел преди си. Кое е твое качество смяташ, че ти направи? Кое е качество, да ти кажа какво направи? Аз мисля, че имах капиталистическа жилка за това и комунистическа диктатура. Както Китай се правят сега, комунизъм мисля, че може да успее. За мен. Да. Обаче трябва да има някакви промени. Как Китай да прави сега? Ако правилно разбирам, говориш за предприемаческия дух, нали, за това да бъдеш интерпренер. Това наричаш ти капиталистическата мисленето и... Да, да. Това е като всичко, обаче... Значи, това е много интересна формула, я пак я кажи, че за успеха, че трябва да си с... С предприемачески дух, но и с комунистическа диктатура. Дисциплина, да. Както е Китай в момента. Китай какво направи? Китай сега позна свободна икономика, обаче продължава да държат езите здраво. И не знаеш какво ще стане Китай. И ние само го критикуваме, че затова human rights, ние продължаваме да ги критикуваме, а пък те са human rights, пък ние им дължим толкова милиони, всички пъщи дължим, те не искаме да ги платим. 25% от дълга нещата. И ние искаме да го изплатим, пък те викат, не бързайте, преди плащаме лихви. Да, да. Как да ти кажа? Аз поред... Твоите собствени качества. Ти познаваш ли бизнеса като печатарство? Аз не го познавам много добре, но има сравнително, аз работи 10 години в този бизнес. Да, и тогава тук в България той беше просто работа, обаче там печата вестник Радовски устър. Радовски устър, това е с лимотип, да, обаче може да леме, буквите. С буквите, да, аз бе. Лофоловното. Да, още времето и се гордея, че аз работя работата на Георги Димитров, който е печата. Не, сиродно, така ли, така е, кодам. Обаче, там като отидох, аз имах си, баща ми беше търговец, нега малко мая. Спомням си баща ми, ние имаме магазини, не големи, обаче в Матан. И другите деца отиват да играят, а той в празничен ден, той има и седи навънка, има продавача, той ме праща да гледам да ни крадат. Нали, наш? Пък децата играят футбол, играят ритът, аз трябва да бъда. Нали, наш? Аз не го обича баща ми, преди той не му оставаше да не работя. В заведение трябваше да ходят овце, крави, той купува земи и такива работи. Аз нямам време за игране. И въобще не обича баща ми. Обаче, като отидох в Америка, беше му благодаря вече. Вече усетих, че това, което правя, беше много лесно. Нали? А целта е в бизнеса, примерно, каквото да е, да трябва да купиш евтино, а да продаваш скъпо. Това е формулата. Нали? То не трябва да крадеш. Ти правиш шофер, той, който може да го продаде по-скъпо да го продава. Обаче, понякога ти, ако имаш на разположение кеш, казва, давам ти това. Ако искаш, да, обаче аз имам една друга формула, която тя изглежда малко смешна, но има нещо вярно в нея. Аз не съм измислил, аз я чу на телевизията, имаш просто 60-те години. Я чу един, да имаш трима номинари, има програма както така 120 минути. Да. Имаше двама гости, които са станали милионери, ба не по наследство, а са били бедни и са милионери. Единият беше двама бяха на програмата, единият беше Holiday Inn, този Holiday Inn хотелите, а другият беше един евреин, такъв малък, пак доста стар, а той е много богат. И сега той номинари ги пита, най-различни въпроси, обаче един от въпросите беше как сте станали от нищо, как сте успели да станете милионери. Няма и нищо. Holiday Inn
Първо му пита него, той вика, ама аз имам много голямо семейство. И всеки петък или събота, взема, има стейшен лагер, взема стейшен лагер там, чекава къде ходи, в Висканса. И отива, обаче, като отворя вратата на стейшен лагер, комби това, децата бягат вътре в хотела, говоря, малки хотела ще говоря за черните, да? И децата, този хотелзията, къде е децата, века няма места. Виж, децата дават проблеми, нали знаеш? Много деца, да няма места. Ма да, продължава да е така и проблеми. И той идва до извода, че ако направи хотели и децата са добре дошли и стоят без пари, може би ще има, нали, бизнес. И така открива първият хотел и сега деят историята, да знаете, имат хиляди хотели по цял свят. Питат другия, те тогава не бяха толкова голем, както сега, питат другия, възрастния, евреин, той вика, кажи ми ти, какво трябва да искам да стана милионер, кажи ми какви качества трябва да имам, какво трябва да правя. Вика, он му вика, трябва да притежаваш три качества. Он казва бързо, да не губим време, нали? Той му каза три качества. Първо трябва да бъдеш глупав, второ трябва да бъдеш мързелив и трето трябва да бъдеш щедър. Он вика, как глупав, как стане тази работа да си глупав? Понеже вика, трябва да бъдеш глупав, понеже вземеш молива и почваш да правиш сега сметка как ще станеш милионер. Обаче правиш една сметка, рискован, прави друга сметка, ти предвиждаш всичко, какво може да се случи и като преди си умен, нали, ако си умен много, ти вече ищи това невъзможно и се отказваш. А пак, ако не си много умен, ти отидеш до някъде и объркаш го и кажа, да, я стане, я беше пробвам. Okay? Първото нещо. Второто нещо вика, трябва да бъдеш мързелив, както тук казва, трябва да си много работлив, да забогатееш, да станеш милионер. Вика, но точно обратното. Ако си много работлив, ти работи за някой и той ти плаща добре и ти нямаш време да мислиш от работа. Ако си мързелив, ти гледаш някой така да прекараш някой друг да работи за теб. Преди ти си мързелив. Колкото повече му работи за тебе, по-добре. Може по-малко да вземаш, но то се натрупва. А трето вика, ще е, значи да не си стиснат. Значи ще го кажа малко по-родовски. Език е малко ми е български, аз съм го забравил, английски го няма никакъв. Как да е, обаче вика, ами ще да викат, нали вика, трябва да събираш, как така да си ще да раздаш. Ти раздаваш, вика, как ще станеш милионер. Вика, това е най-големата грешка на многото от тия, които искат да забогатеят. Те искат да се възползват, нали, да се стиснат и да не плащат нищо. Като не плащаш нищо и ефтини, хората напущат. Ти мисли, че са загубени, ама не са загубени. Те могат да си правят сметка. Давай им ти достатъчно и тогава те ще стоят с тебе, ще градат и колко повече хора работят пак за тебе, по-добре. Новите, които ще дойдат, това не значи, че ако прилага същата формула да ги използваш, не пак ще напусна. Нали? Така че колкото... Да не си много стиснат на града. И тия са вика три условия. Моя са симпъл, но това е факт. Оля, е време на депликата. И като, ако помислиш разумно, има нещо верно. Има нещо верно. Да, имаш ли 5 дневни работни седмици? Не. Аз имах много... Аз... Колко трябва? Това ми е въпрос. Не, колко аз сега да работя. Работник работи 8 часа. Предприемач колко часа работи? Аз съм в фабриката дълги часове, но аз има много добра организация. И всичко се вършеше без мен. Има директор на предприятието, началник на смени, създава много добър екип. И аз си пътувам по света, си живея живота. Нали, сега ти казвам, нали? Докато казва, пример, президента Реган, каза, че е бил много добър президент. И много хора казва, той е добър, че екипа му беше добър. Паче, кой избра екипа? Разбираш? Това е много важно. Така че имах много добър екип, но винаги го наблюдавах от късо. Нали така? Понеже има ли някой да кръща на работа, да нямаш такова нещо при мен. Кръчка, трябва да се оправи. Преди един като кръчка, други гледат. Да разбира
имаш семейство, имаш дъщеря, син, и те там, те го дават тежко и говорят, това дразни хората. Трябва да ги третираш по-равно. Плачеш им добре. Имаш ли, има ли си де по пътя хора, които си искали да учат от тебе за наяд на управление? Има ли си? Собствените ти деца не са. Не, okay. Те са в друга сфера. Да. Те са учени в друга сфера. Но има ли си такива хора, които си искали да кажат, чак искам да видя твоето ноу-хау, как управляваш бизнеса, компанията? Вие, те много имат желание, но това не може да се обясни много лесно. Ти трябва да имаш Трябва да имаш усе. А срещу ли си такива млади хора? Да, ами има. Този, който беше моя директор, той се отвори, аз го оставих с предприятието, обаче те не се разбраха нещо и той се отвори някакъв бизнес. Като мое, обаче е много съксесно, то само за може би 5-6 години. Я ми кажи твоя спомена за твоите работници. Ти си имал стотици работници. 300 души. Как се разделяш с Кълпазани? Аз нямам Кълпазани, аз поне имам комунистическа диктатура вътре. Кълпазани нямам, те не може да верея там. Просто нямаш как да верея. Имаш ли си? Обаче им плаща, много добре. Нали? Да, аз знам. От всичките мои там деца в района, те взимат при мен най-добре. И тогава, като плащат добре, те слушат. Ако не плащат добре, те те напущат. Разбираш, тя е проста формула. Okay. В бизнеса, примерно имаш ресторант, имаш три условия. Качество, цена и обслужване. Тие трите работи, които ги правиш, това което е ресторантите, нямаш проблем. Едно от трите, ако липсва, обрежа на ги. Имаш ли синдикат? Окей, това е друг въпрос. Синдикатите влезнаха 3 месеца преди го продам. И зато и го продавах. Ти си лъки, бе. И зато и го продавах. Значи ти си бървял добре, докато не е вълзи дикати. Да, да. Това е самата истина. Никой не го е задал този въпрос, преди те не знаят за какво става въпрос. Чакай сега, где сме бизнес организация? Да. Не, аз говоря за друг говора преди. Знам, че не бъде ти го задал. Затова го продавам. Нали, синдикатът е влезан. Аз си плащам на моите много по-добре, отколкото синдикати плащат. Но те обещават да работят скрито, разбираш ли. Те обещават, че ще извоюват повече. Аз се плащам 5 седмици ваканция. Има си 5 седмици ваканция. Това в Америка го няма. Няма как, 2 седмици. Те казват, ще вземе месец и половина, 6 седмици. Аз си взимам най-високо пътение, но ние казват, че да дадат, ще извоюват още повече. И загубих. Загубих с 3 гласа. Те не всички гласува, обаче с 3 гласа загубих. И влезна и това. И тогава вече контракт трябва. Те вече е юнионът. Обаче контракт, аз взимах други такива. 3 адвоката има. За подготовка на контракта. Това вика, ние не може да оформим, Те какво искат? Нали нашите? Ние ще приме, ако платиме това, ние ще имаме аутов бизнес. Като имаме в аутов бизнес, нали, те ще загубят, това е по-средно, публикуват юниона. Юниона, те искат да вземат, те вземат процент, те им плащат всеки месец. Имат членски внос, на тя им плащат около, може би, на месец, към 7-8 милиона долара на юниона. Обаче всичките пари идват от собствените. От който ги изкарват. И сега юниона го манаха. Вече няма. Вече юниона стоя няколко и новия собственик. Той чеши. А и той ги затвори. Той ги затвори, обаче законно, нали знаеш? Да. Той им дава, гледа и намали им. Всичко им намали. Колко аз им плащат, загубим от вакейшена, от всичко загубим. Намниците всичко. Всичко загубим. Обаче юниона, дали той обещава, чужди пари, лесно обещава. Да. Както сега демократите. Искат хората да гласуват за тях. И те това ли ще направиш, Кажи ми как ще го направиш, това е спорт. Това ме интересува. Аз някакъв път си мисля за България. Те нещата са менят. Обаче викам, в България няма ли да дойде един президент, един министър-председател, един някакво правителство, хората, да е свидетел да мисля за България.
да рискуват себе си за, за България. Влизат тук и всичко е на не наше. За кой мислиш, че те мислят? Ами, не мислят за България. Мислят как да, как да украдат повече. Всичките са тогава. Ужас. Ти има ли си приятели от българските управници? Всички, всички сме близки. Всички президенти са били при мен. Освен последните два. И при то дружи в тогава. И при Жан Виденов, Петър Стоянов, този... Доктор Желев. Желев е снит с... А, да, да. Да. Той, Желев, между другото, мисля, че беше честен. Той е честен. Честен че. Нали, аз мисля той, че, че е. Аз мисля единствено за, за него, нали. Обаче то пък някой път се пък много честен ти липсва способност. Разбираш ли? Той, това е право. Той ти зададе въпроса дали са ти близки. А, други смисъл, приятели, дали си... Аз всички, които дойдат при мен, аз всички ги слагам по един знаменател. Кой какъв е, това не е моят проблем. Но ги третирам като българи, нали, наши, сънародници и това е. И всичко, ако дам, ако съм дал един лев, аз го винаги казвам, сам банана с повторението си, може да е един долар, но е за България. За всички. Сега, нали, наши. А кой какво мисли, аз това не мога да... Кажи ми, мислил ми си, какво има българина като качество, за да успява? Защото твоя живот е успешен, на фил, има, познаваш много българи предприемачи успели. Кое смятате, че ние носим като, като хора, като лидери в, в бизнеса? Аз мисля, че не носиме нищо повече или по-малко от всички други. Искам като всички други. Много от нашите казват понякога, ние сме най-умните, най-гостоприемните, най-най-най, а пак ние не знаете на какво положение сме. Значи има нещо невярно. От друга страна, аз си спомням, бях при Слави Трифонов и той е критичен към, български, към българите. Той почина лека, аз си довика в Америка, и първата ме работа каза, стой далеч от българите. Той в Калифорния. Сега аз не знам, казва неговата история. Защо вика българите сме такива завиждани си, въобще нямаме, нямаме успели хора много, въобще има нещо ронг с нас. Аз, моето мнение, аз си казвам моето мнение, дали е вярно, дали е не вярно, ние обаче изказвам моето мнение, аз не мисля, че българите сме по-глупави или по-умни от всички други нации. Югославяни, гърци, българи, понеже. Защо стана въпрос? Понеже имаме, ние имаме, дойдеш в Чикаго, има българско, има китайски комюнити, има германски комюнити, квартали. Вика, а ние там отиваме, нямаме никой. И само се разбягваме. Нали, бягаме един от друг. Ние нямаме ближни, имаме 15-20 души, а тия са там от 100-200 години. И те са създали, нали, са гласували някъде и нали, като имаш камина, имаш сила в гласуване. А вика, ние защо нямаме? А как да имаме, ние имаме 15-20 души? Сега имаме 200 000 души в Чикаго, обаче са повече са без документи. Те бягат да се скрият, да ги депортират, просто нямаме обединение. Няма обединение, понеже от тази гледна точка. Целият бизнес на летището от Чикаго, хора се държат българи. Всички портери да. Са българи. Значи, да. Аз като казах на Чикаго, чух се първи път повече българска реч в чужбина, отколкото английска. Сега, да. Обаче, сега ще имаме много българи. Децата има тия българи, да говорят на училищата. Нали? Почват, нали да? Говори за качествата. Нали? Да. Ти в крайна сметка си успял в една изключително конкурентна среда, изключително конкурентна държава. И, твоите собствени качества, кои са били повече, Господ ти ги е дал, с които си преборил своите американски конкуренти. Това, което правя, го обича. Нали знаеш, аз работа не е гледа като работа, а като нещо удоволствие. И не съм мечтал да бъда поет. Аз не обича богатството, възпитано в България, понеже си мисля, за да успееш, трябва да експлоатираш. А думата експлоатация ми беше гадно. Обаче, след като се размислих след време, добре, в България не съм бил експлоатиран, а там, нали, това ще експлоатирам. Обаче, тя системата бяха различни.
ти за да експлоатираш, примерно, аз съм го давал той един пример, ще го дам. Имаш шанс по работа, имаш запал. Или темата, слушай за това. Не, не, не. Да. Обаче ние имаме, тримата ни дават фабрики. На него дават България, оборудвана една фабрика, произвежда 2000 запалки на ден, на вас ви дават фабрика 2000 запалки на ден, на мен ми дават. Обаче той е в България, а ние сме в Америка. Да. Обаче него го сложи партия да там, фабриката му дава, го заведат, но всички ни дава един и същи старт. Обаче запалката, штрака на 2-3 пъти, тя изтървава. Да. Няма проблем. Да. И тя изтървава. Обаче той е тук в Америка, в България, той не прави никакви... Има си кабинетче там, пие си кафето, запалката няма право да дига цената или да я намаля. А пък ние в Америка, ние може да правим каквото си искаме. Ние сме началници, обаче ни дават еднакъв старт. И сега аз гледам, за запалката изтървава 2-3 пъти. На 2-3 пъти един път изтървава. И аз съм си мислял, как да направя да не изтървава въобще. Тогава, ако не изтървава, преди ще я продавам. По-скъпо. Не, да, по-скъпо или ще купуват моето вместо твоето. Аз ще измисля да има тук фанерче. Ще направиш някакво подобрение. Обаче не дей забравя, аз това го мисля, ма не дей забравя, че и ти мислиш също. И така бе. И ти мислиш също. Това е първото нещо. Второто нещо гледам да направя запалката, ако може да ги продаваме по един лев, но мисля, ако мога да направя 90 цента, ще бъде много гориво, ще горило. Да. 90 цента, да към хубава. И, ама аз не стоп, мисля да измисля нещо да подобря качеството и цената, обаче гледам, как е да плащам добре на моите работи, понеже ако не плащам, те ще ме напуснат, ще бъдат да работят за тебе. Постоянно не мога да спа. Ама и ти прави също. Обаче аз ще дам на моите работници, ако дам големи заплати или това, но те пак, или ще дойдат при тебе и мога да се отворят техен бизнес. Така че аз трябва постоянно да подобрявам качеството на заплатката, да намалям цената и работници, които работят, да им давам добри заплащане, преди те ще ме напуснат. Ще дойдат ли при тебе и ще творя тяно предприятие. Аз мисля това, ме ти го мислиш това. Някой се ядоса при тебе или при мен, специалист, той отива се пара малко на това и той почва да се говори с нас. И ние не можем да спим. А той тук в България, той си дрен, тя партията му дала това. И той си живее живота. А пък ние не можем да спрем. И какъв е крайният резултат? Подобряване на качество, намаляне на цената, задържане на работниците, кой са облагодетелствува? Обществото. Много проста форма, която е истина. Кои сте любимите акции на борсата? Ако искаш да знаеш, най-добрият, който съм имал за сега, беше Boeing. Днес си е добре пак. То пада, нали знаеш? Пада малко. Обаче аз имах повече от парите, които имам, са в не в Бомбе, а са в Municipal Bonds, се казва. Тето, Municipal Bonds, те не плащат много, но са сигурни. В момента плащат по 3%. 3%? А бяха 5-6%. Обаче, като сложиш няколко милиона долара, пак е. Пак и се получава нещо. Пак. По-добре е нещо, отколкото зависи. На каква възраст си? Примерно, ако вземем тук, ако си на възраст, примерно, ще вземем сега примерно. Окей, вие трима. 1, 2, 3. Сега да предположим, че той е на 30 години. На 40, ти си на 50. 60. Сега ще сме 60. Не ме. Това ми е тук. Всички имате тук, имате примерно, само новата няма начин, 10 милиона долара. Това на 30 години, значи сравнително малко. Може би 50% ще ни сложа в стак маркета. Той има време да рискова. Тук ще сложа
25% ще сложи в недвижимо имущество, а тук ще сложи кеш, примерно 10%, да имам отворен на всеки случай, ако дойде нещо, да. И така, значи тук слагам за това. А тук ще сложа, и ще сложа тук, тук ще намаля малко, ще сложа тук, може би 20% ще сложа такива municipal bonds, деца рискони, тук 3%. Паче това на 30 години, преди тук имам, тук е рисковано, тук е доста консервативно. Да, но тук пък имаш растеж. Да, обаче нямаш, тук нямаш, в, да, имаш растеж. На този понеже е по-възрастен, винаги ще увеличаваш без рисковите банки и също ще намаля рисковите стакла. И сега примерно ще направо се прехвърля при тебе се прехвърля, който вече ще го направя, преди ти вече си на възраст, нямаш време за рискови, обаче искаш по-сигурно, ще остава 50% ще остава municipal bonds. Ще остава... Чакай, обясни ми не са банци. Общински облигации. Той е разбрал, аз го усетих, че е в час. Нали, аз го усетих, зато и прескачам. Обаче ще покажа на тях. Ще остава, ще си остава stock market, ще остава примерно 20%. Ще остава може би 15% или 20% ще остава stock market. И ще оставя тук кеш, дори 10% си. Нали? Колкото по-стареш, увеличавам, намалявам. Ти намаляваш риска. Намалявам риска. Защо изчезва рил естейта тук? А, рил естейта тук, аз съм, значи, чекай. Едното трябва да е рил естейта тук. Едното е рил естейта, другото е банда. Това е стак май. А това е municipal банд. Окей. Нали? Така вече ти трябва да си го оставя. Да ми кажеш, вярваш ли в новите технологии? Да. Мисля, че те, дали ги обичаме или не, обаче гледай какво става с този компютър. И получи за мен. Сега не мога да се обрати. Имаш ли на Stock Market акции, например, на Facebook? Ето дни. Що? Аз имам, понеже аз съм почти вънка, аз имам много малко акции. Оставам се 10%, само така се занимавам. Всичките акции, които имам, са utility. Utility значи електричество, газ, да, такива работи. А на Microsoft вярваш ли? На Microsoft имам. Не. Не имам. Знаете ли? Знаете ли? Да, знам. На Microsoft. Значи Facebook не обаче Microsoft да. Да, чакай само да видя. Днеска само да видя къде са. Само ще покажа нещо. Така е прежа. Виждам, че ти си в час и знаеш за какво става въпрос. Може нека да бъде справиш, то не знаеш за какво става въпрос. Много ти благодаря, страшно да ти повеше.